съставките на двигателното масло, как се различават ниския, средния и високия клас масла и как всяко едно от тях се отразява на вашия двигател. Всяко едно двигателно масло се състои от базово масло и присадки вътре в него. Базовото масло може да бъде от различен вид и качествен клас спрямо вида на неговата обработка, а присадките от своя страна подобряват свойствата на базовото масло. Базовите масла биват няколко вида. Минерални базови масла, които се получават от рерафиниране на суров петрол, имат по-ниска стабилност при висока температура и по-кратък живот. Те се използват в най-ниския клас двигателни масла на пазара. Втория вид са хидрообработените и силно хидрообработените минерални масла, които при своята обработка са изчистени от повече примеси и са далеч по-стабилни от първия вид, често използвани в средния клас масла, които са най-познати на пазара и са за широка употреба. Синтетичните базови масла са третия вид, осигуряващи най-висока устойчивост и най-дълъг живот както на самото масло, така и на двигателя. Тези бази са най-скъпи за употреба и се използват във високия клас продукти на пазара. И ако видите, че някое масло има доста висока цена, да знаете, че то не е просто същото като другите и им е хрумнало на хората сложи висока цена, а нещо вътре в самото масло ги прави с такава цена. Нещо супер важно се запомни. Не всички масла, на които пише, че са синтетични, са такива наистина, а те са синтетично базирани и по-скоро спадат към втория вид – хидрообработените масла. Тук е важно да се отбележи, че при синтетичните масла се добавят и други добавки като естери и други синтетични течности, които се използват за по-специални характеристики на маслото, каквито характеристики имат така наречените рейсингови масла. И така, ниския клас или ефтините масла на пазара използват минерални бази и имат далеч по-кратък живот. Те са по-ниско устойчиви на високи температури, каквито двигателят постига. И тези масла много рано в своя пробег губят свойствата си, а при по-високите температури на загрелия автомобилен двигател те почти не вършат никаква работа. Клиентите често ме питат, това масло минерално ли е или синтетично? Без да имат никаква представа, че маслата далеч не са само тези два вида. Ако едно масло чуете, че е минерално, съветвам ви по-добре не го наливайте в двигателя си, защото то не е устойчиво при един автомобилен двигател, който може да достигне до 6, 7, 8 хиляди оборота в минута. Просто това масло не върши нищо в такива моменти. Средния клас, хидрообработените масла, често направени чрез употреба на рециклаж на употребявани продукти, са по-подходящи за широка употреба при съвременните автомобили, защото те могат да издържат до 6-7 хиляди км пробег и пазят двигателя ви много по-добре от първия вид – минерално базираните масла. Няма какво се лъжим. Рециклираният продукт никога не е като новия и колкото са премахнати всякакви примеси от него, това масло е работило вече. Сещате ли се как автомобилният производител препоръчва 25-30 хиляди км пробег с едно масло? Най-често това го правят от ВАК групата. Това е напълно възможно да се случи, но само с определени масла и това далеч не са маслата, които препоръчват от автомобилните компании. Вече сме говорили в други клипове, че марките, които те препоръчват, първо имат договори с автомобилните фирми и второ, самите конструктори на колите в лицето на Audi, Mazda и така нататък нямат кой знае какъв интерес тези коли да се карат безкрайно много, без да имат никакви проблеми. Има марки масла, които влизат доста навътре в нещата и са посветили цялото си съществуване в това да правят масла, които наистина пазят двигателя ви, пазят неговата периферия и осигуряват максимално мазане и производителност на двигателя през целия пробег на тяхната употреба. Тези марки масла никога няма да кажат карай 30 000 км с нашето масло и никога няма да имаш проблем. Тези марки за един и същи продукт дават различен пробег и различни марки и различните марки двигатели, защото няма как един продукт да бъде универсален за всички двигатели на този свят. При нашето масло Пакело, например, няма как да не го спомена, за един вид 5 на 30 съм виждал пробег от 12 500 до 30 000 км при различните двигатели и марки коли. И да, това е пробвано и колата си върви все така добре и в късния етап на пробега. Доста хора и самопровъзгласили се майстори ми се подиграват като им кажа относно това, но въпросните хора никога не са имали допир до масла от такъв качествен клас, защото масово взимат масла на промоция, които са от средния клас. До тук бяхме с базите. А що се касае до присадките, всеки от ниския, средния и високия клас масла имат както различно качество и количество на присадките, така и различните видове присадки във всеки един от тях.
Те биват противоизносни добавки, модификатори на вискозитета и антиоксиданти. Без тях базата на маслото сама по себе си не би могла да се грижи за двигателя така, както трябва да се грижи за него. Именно присадките допълват устойчивостта, продължителността на едно масло. И когато едно синтетично изградено масло е в комбинация с правилната рецепта и качество на присадките вътре в него, то става топ продукт, чрез който ще видите колата си в правилната светлина. Тя ще върви както трябва, ще гори минимално количество гориво и доста дълго време няма да имате проблеми с двигателя. Та в заключение, разликата между ниския, средния и високия клас масла е в качеството на базовото масло и вида и количеството на присадките вътре в него. Високия клас предлага най-добра защита и производителност за двигателя ви. Тя остава стабилна през целия пробег и върши това, което очаквате от маслото, а именно това да пази двигателя ви, без да се чупи той. Докато при средния и ниския клас, въпреки примамливата им цена, вие не получавате това, от което вашия двигател има нужда. И какво излиза в крайна сметка? Че при едното плащате висока цена, срещу която наистина получавате това, от което има нужда вашия автомобил, а при ниски и средния клас масла плащате една цена, обаче вие не получавате това, от което има нужда той. За съжаление, единственият начин да се уверите в думите ми е просто да пробвате сами. Пробвайте и единия и другия клас масла и вижте ефекта върху вашия двигател. Избора е изцяло ваш.